Здравейте, аз отново съм Марто Тонев Стренджера и искам да ви покажа PC версията на Max Payne. Принципно съм разопаковал доста по-тъпи кутии, но така в един момент, когато станах известен блогър, осъзнах, че е безмислено да разопаковам кутии, в които има само диск. Защото това не е интересно, въпреки че съм го правил. АВП специално е такъв, но както и да. Та принципно мислих да не снимам анбоксинг на Max Payne 3, защото PC версията не е нещо впечатляващо като пакеджинг. Но след като си взех копието и го отворих, открих, че вътре има доста интересна изненада, която се чувствам дължен да ви покажа. Първото, което прави впечатление, е, че кутията е неочаквано тежка. И държи си я човек и си вика, брех, аджива, защо това е толкова тежко, при положение, че вътре май няма нищо толкова специфично. То отваряте вие кутиите и си виждате стандартно. Диски и книжка, на гърба на книжката има код, иначе книжката си е стандартно, поне цветно в стара, не пестят като и е. Тъй, че в книжката има цветни картинки, описание на синглплеера, мултиплеера, как се играе, къде са контролите и чушки. И отделно погледнат, отделно, освен това, имате реклама на бъдещите DLC-та, което е просто the best, в което ти обяснява, че можеш да посетиш Max Payne нещо си и да си купиш Rockstar Pass, който ще ви позволява да си купувате всички бъдещи DLC-та за играта на по-ниска цена, което просто нямам търпение да отида да се регистрирам, за да мога си купувам DLC-та да по-ефтино. Благодаря. Та, какво е интересно тук? Първия диск. Махаме първия диск. И отдолу е втория диск. Махаме втория диск. И отдолу е третия диск. Да, махаме третия диск. И отдолу е четвъртия диск. И махаме четвъртия диск. И дисковете свършват. Та, PC версията е на 4 диска, което е нормално предвид факта, че играта е доста голяма, но аз бях забравил за този момент и бях леко изненадан от факта, че някой гениално е успял да подобри 4 диска. Мисля, че в геймърската ми колекция това е играта с най-много дискове. Предполагам, че конзолните фенове, Xbox-аджиите особено, са свикнали да ги гръчат с повече дискове, но за мен като PC геймър това е малко нетипично. И другата голяма веселба е, че тук няма Steamworks and Stuff, така че ще трябва да си ги инсталирам един по един. Но да, това е впечатляващото копие на Max Payne 3 PC версията и сега продължавам към тежкото инсталиране, което определено ще бъде дълго и продължително. Аз съм Марто Тонев и ви благодаря, че гледате. До нови срещи!